Ох, заболяха ме очите. Купи си очилата Sleep Magic. Те предпазват очите. Абе, нищо няма да купувам, бе. Сигурно не съм спал цяла нощ. Купи си очилата Sleep Magic. Те помагат за спокойния сън. Абе, нищо няма да купувам, бе. Абе, аз все пак аз да взема да ги проверя тези очила, за да видя какво точно представляват. Унисекс очилата Sleep Magic с безплатна доставка. Уоу, плюс че са на промоция от 99 лева на 59. Красота направо. Ето че попаднах на един доста интересен отдел с въпроси и отговори. Нека прочета някой от тях. Каква е причината да имам проблеми със съня? В съвременното ни общество най-честата причина за нарушен сън е синята светлина, която излъчват устройства като компютъри, лаптопи, таблети, телевизори и телефони. Почти всичко, бе. Как ми влияе синята светлина? Освен че натоварва очите и нарушава зрението ти, синята светлина, на която си подложен, когато стоиш пред компютър, телефон или телевизор, вечер кара тялото ти да смята, че още е ден. Това нещо е откачено. Какви са ползите обаче от очилата? Ако започнеш редовно да носиш очилата Sleep Magic, 2 часа преди да си легнеш вечер, скоро ще усетиш, че сънят ти е станал по-дълбок и се будиш истински отпочинал. Това ми трябва. Изпълня си с енергия и добро настроение. Настроението го имам, обаче нещо по цял ден се чувствам уморен. Ще ми помогна отново. Главоболието, болките във врата и гърба са изчезнали. Вау, няма да има нужда да ходя на масажи. Екстра. Нивата на кръвно налягане се нормализират. Това често казано не ме интересува, но е полезно. Тялото ти се връща във форма. Ох, това коремче... Ами ще го оправим. Малко се съмнявам дали това ще ми помогне, но нека видя какво още пише. Освен че има безплатна доставка, има гаранция за връщане на парите. Ако до 30 дни не усетиш разликата в качеството на съня си, изпрати ни очилата обратно за наша сметка. Еми екстра, по този начин нищо не губя, какво ми пречи да пробвам. Време за поръчки! Поръчах ги, обаче кога ли ще дойдат? Случайно във въпрос и отговори пише. Поръчах продукта, колко време ще отнеме доставката му? А, кой звъни сега на вратата, бе? Я да видим. Доставка от Speedy? Я, това са очилата, бе. Дойдоха изключително бързо. Освен че се казват Sleep Magic, като гледам си магически. Експресна доставка. Красота. Нека ги и отворим. Ето, че имат и доста стилна кутийка. Нека я отворим. Охо! Вътре има много як кейс, а аз много обичам готините кейсове, понеже съм фен на такива неща. Имаме и нещо друго. Проследи качеството на своя сън. Тук може да запишете как сте спали през седмицата, което е изключително готино, и отзад имате още текст, който може да прочетете. Сега нека видим и какво има тук. Предполагам, очилата са вътре. Точно така, ето ги и тях. И другото, което може да намерите вътре, е една много готина кърпичка, която е на пакта. Сега да отворим и очилата. Ето ги и тях. Както в сайта пише, те са унисекс, така че няма значение момиче или момче сте. Всеки от вас може да ги носи без да се притеснява. Ето че вече ползвам очилата и останах изключително доволен от тях. Надявам се хората, които ще си ги закупят, да останат също доволни. Освен това, линк към тях ще може да намерите долу в описанието, а ако използвате промокод пакта, ще получите допълнителни 10% отстъпка. Надявам се видеото да ви е харесало, ако е така може да харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да намесите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и връщи гляхте. Бай-бай!